Изкоментирам две видеа на един мой френд, който аз не се познавам с него. Иначе с повечето хора, които ги знаете, се познавам като Благо Про Геймър, там и някой други. Но този се казва Хала Мадрид. И защо го следвам? Защото е Хала Мадрид. Аз съм за Мадрид. Не, искам да му видя шортовете. Колко са кринджави. Като моите. Долу в коментарите. Аз не знам защо го лайкнах. За кой да говоря в следващото ми видео или шортс? Айде, долу в коментарите. Така. Първо да изясня. На тебе няма коментари. Значи има достъп до деца. Но в другото видео имаш. Когато означава, че имаш достъп. Ти не знаеш в YouTube. Зато и не ти лайквам. Сега второто искам да го видим колко е кринджарско. Ти си черен, нали? Да. Саш черен Маня, как има 41? очи? Да. Саш Аз не знам дали му е... Виж, аз не знам дали му е майка, дали му е дъщеря, дали му е сестра. Добре, спирам с тази шега. черна коса? Да. Нямаш сърце? Да. Мръсен си? Да. Миришеш? Да. Чок грозен си? Да. Тъп си какъв? Ще казваш ли нещо или не? Ти Така, искам да изясня едно нещо към този мой френдс. Той също е последовател на моя френдс Кралски. Кралски, ако гледаш моите видеа на като такова, да им реагираш, само да ти кажа, че ти си моя идол за подражание. Но тук сме за друго. Как на това само му пишат позитивни неща и той им лайква, пък аз получавам едва медан по позитивни неща. Гледай го. Ха, сърце, като... Ама, да знам. Какви са тези неща, маняк? На мене никой не ми лайква нещата и не ми се кефи, да знам. Да, затова е гадост. Аре, чао.